Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим най-важното от деня. 4 проекта в областта на растениевъдството и 2 в животновъдството са реализирали научните работници от Земеделския институт в Шумен през 2013 година. За да се запази зоолката в кьошковете, до 15 февруари трябва да бъде представен проект за разширяване и реконструкция на зоологическата градина. Общо 46 000 тона отпадъци са произвели жителите на областта за година. Разпределено на човек, това означава, че всеки е схвърлил средно по 260 кг буклук. Две нови процедури за проекта за благоустрояване на кварталите в Шумен обяви днес общинската администрация. Първата процедура е с 5 обособени позиции и е за строителни дейности по булевард Велики Преслав в квартал Дивдядово, района на север от улица Генерал Драгомиров в квартал Боян Българанов, междублокови пространства в квартал Тракия и градинката пред читалище Тодор Петков. Втората процедура с 8 обособени позиции е за обекти в кварталите Добруджа и Тракия и около болницата. Повторното обявяване се наложи заради обжалване от страна на участници в конкурса и отмяна на решението от страна на КЗК. Другите новини. По 4 проекта в областта на растениевъдството и 2 в животновъдството са работили научните работници от Земеделския институт в Шумен през 2013 година. Това стана ясно на проведеното днес заседание на научния съвет. 29 са публикуваните през миналата година научни трудове, от които 2 в чужбина, съобщи в основния доклад директора на института, доцент доктор Апостол Апостолов. През 2013 година Шуменският земеделски институт е патентовал нов сорт захарно цвекло DX и са одобрени 2 нови сорта сурго. Сорта DX се изравнява по продуктивност с триплоидните сортове, той е диплоиден, като разходите по семепроизводството са снижени и значително по-малко, отколкото при триплоидните. През тази година са признати и включени в сортовата листа, предстои тяхното патентоване, 2 нови сорта сурго за зърно, Макси Ред и Макси Бел. През 2013 година беше проведена традиционната ежегодна научна конференция на Земеделския институт, която се състоя през последната седмица на месец септември. По време на конференцията бяха представени голям брой доклади и постери, които бяха разпределени в 2 сесии, едната по животновъдство и едната по растениевъдство. През миналата година института спечели и реализира проект съфинансиране на научни конференции, участва в изложение по биволовъдство в Разград, спечели и проект за обучение на земеделски производители към Селско-стопанска академия. Предстои по него в Земеделски институт да се провеждат 150 часови курсове в 2 направления – производство на качествена и екологична продукция в растениевъдството и възможности за повишаване на ефективността в животновъдството и производство на качествени биопродукти. Разходите на Земеделския институт през 2013 година са били 862 724 лева. Бившият заместник кмет на община Хитрино Реджеп Закерие е новия шеф на Държавната автомобилна инспекция в Шумен. Той е спечелил конкурса за поста в конкуренция с Цветан Петров и Георги Филипов. Единствен Закерие е минал успешно първи етап на конкурса и е бил допуснат до интервю. Бившият заместник кмет на Хитрино заема поста от началото на седмицата, след като в продължение на месеци Шуменската автомобилна инспекция беше оглавявана от временно изпълняващ длъжността. Ето и останалите теми в емисията. Общо 46 000 тона отпадъци са произвели жителите на областта за година. Това сочат данните на Териториалното статистическо бюро за 2012. Разпределено на човек, това означава, че всеки е схвърлил средно по 260 кг буклук. Резултатите от проучването показват още, че харчим по 81 литра питейна вода за денонощие. 1,5% от жителите на региона са били на воден режим през 2012, сочи още статистиката.
През 2012 година потреблението на вода в битовия сектор остава относително устойчиво. Шуменци използват по-рационално водния ресурс, с който разполагат, и в домакинствата в битовия сектор на област Шумен средностатистическото количество изразходвана вода на човек е по-ниско от това за страната. През 2012 година средностатистическият шуменец е изразходвал 81 литра средно на денонощие вода, докато средностатистическият българин 102 литра. Както гражданите на Шумен, така и хората, живущи в селата, консумират по-малко от съответно средностатистическия български гражданин. През 2012 година много хора в страната са били на воден режим, показва статистиката. В Шуменско броят им е бил значително под средния. Много по-добре стоим и по отношение на селищата и населението в режим на водоснабдяване, под 1,5%. Е това население, което се бори с този проблем на територията на нашата област, има намаление, докато общо за страната делът на населението, което е на режим на водоползване, нараства спрямо 2011 година. Изобщо сме с по-добро отношение към водните ресурси и по-пестеливо ги използваме и изразходваме. През 2012 година общо образуваните битови отпадъци в региона са оценени на 46 000 тона, с 2000 тона по-малко спрямо предходната година. От тях през 2012 са депонирани 43 000 тона. Събраните битови отпадъци средно на човек от областта са оценени на 259 кг. През периода за опазване и възстановяване на околната среда в Шуменско са изразходвани над 33 милиона лева, което е с повече от 5 милиона лева повече спрямо предходната година. Полицията арестува трима шуменци за притежание и разпространение на наркотици. Мъжете са задържани за 72 часа, повдигнати са им обвинения. Късно вечерта във вторник при обиск в апартамент на улица Станционна полицаите са намерили и взели 6 пакетчета с суха тревиста маса, оставена от 31-годишния Живко А, 2 броя ловни патрони, 12 калибър, газов пистолет и синя таблетка. При последвали претърсвания в апартамент на улица Генерал Скобелев, обитаван от 29-годишния Веселин Б, е открит пакет с около 350 грама канабис. На улица Васил Друмев при личен обиск на 24-годишния Владимир П е намерено пакет че със суха тревиста маса. При последвалото претърсване в дома му на улица Гиньо Писков са иззети около 45 грама суха тревна маса, по случай образувано от досъдебно производство. Още теми в емисията. Проект за разширяване и реконструкция на зоолката в парк Кьошковете трябва да бъде представен в Министерството на околната среда и водите до 15 февруари. Това съобщи директора на общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство Сергей Стойков. Той уточни, че ако това не бъде направено, зоолката може да бъде затворен. Края на януари експерт от Екоминистерството е посетил Шуменския зоокът и направил предписание. Едно от задължителните условия, за да продължи зоопарка да съществува, е да се увеличи площта му с около 7-8 декара. Да бъдат изградени нови съоръжения, нови заграждения за животните, които в момента имаме в зоокът. Тоест да могат те свободно се придвижват, да не бъдат в клетки. Такова е изискването на Министерството на екологията, съответно на Европейския съюз. Да няма бетонни заграждения, да няма бетонни основи и подове, всичко да бъде на естествена почва и така да могат животните да съществуват. Сергей Стойков каза, че в бюджета на предприятието няма средства за подобна реконструкция. Заложени са 30 000 лева само за храна на животните от зоолката за тази година и за заплати на обслужващия персонал. Най-вероятно ще се търсят други финансови средства. Намекнаха ни, че има възможност по програма от ПУДОС да бъдат отпуснати до 100 000 лева, да се участва с проект евентуално за изграждането на зоолката. Знам и идеята на община Шумен от преди години за преместването на целия зоопарк на Шуменско плато в близост до паметник създатели на българската държава и за изграждане съвсем нов и модерен зоопарк. Не мога да кажа в каква посока ще бъдат нещата. Предполагам, на първо време ще искаме да запазим този зоокът, докато се тръгне за изграждането на нов зоопарк, модерен, съвременен. Търговците на Шуменския кооперативен пазар са доволни от условията, които предоставят новите павилиони на тържището. Това показа проверка на телевизия Шумен. Според тях така пазара е по-подреден и приветлив, а наемателите има къде да прибират стоката си.
След реконструкцията, Шуменският кооперативен пазар предлага 18 нови павилиона. В новоизградените обекти има ток и вода, а търговците разполагат с площ да подредят стоката си и да я съхраняват по-добре. Ние от 3 месеца става го наехме. Нали, доволна съм, прибирам се вечерно време стоката вътре. Топличко, изолацията е добра. Не ми по-чисто, чисто е, приятно, хубаво е, да. Доволна съм. Халил Халил е наемател на един от павилионите и продава килими и спално бельо. Той е категоричен, че прибрана в помещението стоката няма да се повреди, а и за клиентите удобството е по-голямо. Много сме доволни от павилионите. Защо? По-удобно ли е? По-топло? Еми да, сравнително е по-топло и по-удобно. Месечният наем на павилионите е 240 лева. В края на емисията съобщение от Енергопро. 10 села остават без ток за час в понеделник. От 8.30 до 9.30 ще бъде прекъснато електрозахранването в района на селата Васил Друмево, Илия Блъскаво, Благоево, Овчарово, Костена река, Кладенец, Друмево, Дибич, Радко Димитриево и Ветрище. В края на емисията нека видим най-важното от деня. 4 проекта в областта на растениевъдството и 2 в животновъдството са реализирали научните работници от Земеделския институт в Шумен през 2013 година. За да се запази зоокът в кьошковете до 10 февруари трябва да бъде представен проект за разширяване и реконструкция на зоологическата градина. Общо 46 000 тона отпадъци са произвели жителите на областта за година. Разпределено на човек, това означава, че всеки изхвърлил средно по 260 кг буклук. Следва прогнозата за времето и спортните новини. Останете с програмата на телевизия Шумен. За да могат да гласуват на предстоящите избори за Европейски парламент, адресно регистрираните граждани в община Шумен трябва да са живели най-малко през последните 3 месеца в България или друга държава членка на Европейския съюз. Ако срокът за отседналост не е спазен, в избирателните списъци няма да бъдат включени имената на граждани, които имат настоящ адрес, адрес на пребиваване в държава, която не е членка на Европейския съюз. Гражданите, които имат некоректна адресна регистрация в частта настоящ адрес, следва да я актуализират в срок до 24 февруари 2014 година. За справка, гише номер 5 в информационния център на общината или на телефон 054-857-668 и 054-857-645. Пълният текст на съобщението е публикуван на интернет страницата на община Шумен в линк Европейски избори 2014. Неврологично отделение в МБАЛ Шумен е единственото по рода си болнично отделение на територията на града. Основните дейности в отделението са диагностика и лечение в условията на спешност на неврологични заболявания, денонощна консултативна помощ, рехабилитация на неврологични заболявания. Инфекциозно отделение разполага с 18 легла, разделени в два сектора – детски и за възрастни. В него се извършват значителен по обем и разновидност дейности – лечебно-диагностична, диагностично-консултативна, експертна и лечебно-профилактична. Диагностично-консултативен център 1 – специализирана медицинска помощ от сърцето на града. Доверете се на нашите лекари-специалисти с висок морал и професионализъм. Диагностично-консултативен център 1 разполага със съвременна апаратура и високо квалифицирани кадри, работещи в доболничната помощ. Диагностично-консултативен център 1 полага грижи както за решаването на здравословните ви проблеми, така и за вашата профилактика. Диагностично-консултативен център 1. Градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде предимно ясно и слънчево. На места сутринта може да има мъгли.
Ще духа слаб южен вятър. Минималните температури ще бъдат между минус 7 и минус 12 градуса, за Шумен минус 9. Максималните ще са от 1 до 6 градуса, за Шумен 4. В събота и неделя ще има променлива облачност, предимно средна и висока. Сутринта на места отново може да се образуват мъгли. Ще духа слаб до умерен вятър от юг и югозапад. Снежната покривка бързо ще се стопи. Температурите ще се повишат и в неделя минималните ще бъдат между минус 2 и 3 градуса, а максималните ще достигнат 7-12, на места до 15 градуса. Олимпийските състезания в Сочи стартираха тази сутрин с мъжкия квалификационен кръг от състезанията по сноуборда в дисциплината слоупстайл. В сноуборда ще бъдат разпределени 10 комплекта медали. Нашата Надежда, Александра Жекова, се състезава в сноуборд кроса. Двама състезатели на спортния клуб по кикбокс Шуменска крепост участваха в квалификациите в София, където се селектираше националния отбор по муайтай. Той ще участва в световното първенство в Тайланд. Християн Тотев и Пламен Борисов се представиха достойно, но не попаднаха в селекцията. Повечето за представяне на шуменците от треньора Галин Методиев. Християн, те бяха двама в категорията, двама претендента и те бяха директно на финал. При Пламен бяха трима, но Пламен в жребия го изтеглиха да е трети номер, това значи да чака първи и втори играят в събота и той чака победителя от първи и втори на финала. И така, на финала съм доволен съм от Пламен. Направихме всичко възможно да вземем среща, дори накрая почти му дадах указания да търси нокаута, защото виждам, че нещата, нали, взехме да ги изтърваме, но направихме всичко възможно. Момчето, с което игра, той е каратистски окушенкаец, нали, беше спокоен. Лечеше, че не играл вчера, но в моя тая за първи път участва. Но добре е, спокойствието някой път ти дава да се, нали, ти позволява да си направиш играта, която си я правил преди това, без да се притесниш за нещо и да забравиш какво си учил и какво си тренирал. Загуби ли? Да, загубя по точки. Следващия път, тук нататък. А Християн? Християн победи в третия рунд с нокаут. Представител на Пловдив. Който ще бъде на световното? Значи, да, не. Още не се знае. Няма да бъде, няма по приказките на треньора национала, няма този опит в муайтай, затова още се работи, се правят състезания и така, докато се преобил опита, който... Мята година говорихме за това голямо нещо, което направихте вие през цялата 2013-та. Многото медали, първи места, призови места, които спечелихте от държавни първенства. И да погледнем сега към календара за 2014-та. Доколкото разбрах, шуменското състезание май ще бъде едно от първите. Не, шуменското състезание от първите. Говори се, че има някаква промяна в календара за март месец, да има фул контакт, който или ще е в Свиленград или в Бургас. Така се говори на самото. След като бяхме в София, така се говореше. Ако е в Бургас март месец, ще е добре, защото сега играеме. Сега играхме, февруари може да се направи подготовката и март, нали, началото на март, ако е фул контакт, ще е добре, защото иначе стават много празни месеци, през които като няма състезание, като не играят и малко се дърпа назад, а пък така като е март месец фул контакт, ще е добре. После живот и здраве, ще бъдем домакини
4-6 април тук в Шумен. Стиловете лоу-кик на ринга и кик-лайт на тъмито, от което отпочвам от сега подготовката за шуменското състезание. Цялото интервю с Галин Методиев и интервю с Християн Тотев ще ви покажем в спортното предаване на телевизия Шумен Карамбол. Утре в зала Младост започват срещите по волейбол от финалите на регион Добруджа за девойки младша възраст. Участват три отбора от града Домакин – Шумен 05, Кълбо и Динамо. Другите три отбора са от Варна – Бултрекс, Перун и Спартак. Първата среща от 9:30 играят Перун и Динамо. Бившият играч на ЦСКА Брайан Хауърд направи скандал на изповед за положението в ЦСКА пред вестник Бирмингам Мейл. Англичанина изкара 6 месеца на българска армия, но се раздели с клуба. Най-лошото било, че нямало пари. Всеки ден преди тренировка футболистите си говорили за заплатите. Било непоносимо да отиваш в банката, а там да ти казват, че сметката ти е празна. С това се разделяме от екипа на телевизия Шумен. Приятна и спокойна вечер!